Жик-так! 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 Диджея пуска парче на Ивана, а до мен се доближава една мъртво пияна. Дъхът е страшен като на змей, по-пияна е даже от Иван и Андрей. Тресе и две огромни кълбас силикон, прилича на малък разгонен бизон. Мъжа и бил мутър, но му слагала рога, защото чула, че живота бил радост и тъга. И после ми разправа, че била интелектуалка и чела философия едва ли не от малка.